здравейте! Днес на гости са ние и семейството от Биония, хора, които се занимават с изцяло растителна, здравословна, максимално здравословна храна в различни форми нейни. Днес ще дегустираме халви под формата на барове и такава, в която няма добавена захар. Това са два от техните халва барове. Винаги в главата ми е халва и тахан, но по някаква причина да не са в едно изречение. Представям ви, това е Катя, която ще ни разкаже малко повече за нещата. Катя, добре си ви дошла на гости. Добре, за присъствието. С какво са по-различни вашите десерти? Изключително са на вкус, това няма две мнения. Как ги направихте? Какво всъщност има вътре? Какво ги прави нерафинирани? Какво означава пълнозърнисти? Как всъщност се стигна до тази форма? Разкажи малко повече. Аз знам за номад като концепция, но... Различното е, че това са истински. От истински суровини, истинска храна. Ти вече каза, растителни, биосертифицирани, няма нищо изкуствено в тях. Направени са само единствено от пълнозърнест, сусам, прясно смляно. Повечето хълви са направени от слънчоглед, нашата е от 100% сусам, то пълнозърнест. Пълнозърнест, сусам, това е важно. Да, има нерафинирана тръстикова захар сурова. Чудесно. И най-важното, няма никакви консерванти, никакви отцветители, никакви ароматизатори. Абсолютно. Всъщност, да, халвата няма. Особено старата българска халва, няма чиста. Супер силен, изявен, много приятен, силно вкусен аромат. Тя мирише просто на съставките, нали, който има. Истински разпознава съставките, които могат да го потвърди. Добре. Има няколко вида. Това е чистата халва, абсолютно чиста традиционна рецепта. Да. Има с какаови парченца, нещо, което не е излизало до сега на пазара. Това са сурови какаови зърна. Сурови какаови зърна, смляни, да, точно така, натрошени. Няма допълнително количество захар, да кажем, да компенсира. Не, даже се усеща леко горчивата нотка на какаото, защото какаото в принцип е горчиво, въпреки че много хора се чувстват. Добре. И нещо, което е съвсем така, изключение, особено за българския пазар, това е халва без захар. Без добавена захар. Сладкото идва от плодове. Важното е, че с много нисък гликемичен индекс, 11, и той е стандартизиран, т.е. лабораторно е тестван този гликемичен индекс. Има си сертификат за това нещо. За това нещо чудесно. Да. Всъщност това е плодов сок. Точно, сироп. Сироп, който сироп. Малко количество е добавен вътре. Точно, за да... така, за да е сладка, защото все пак... Аз съм дадох една почти сам. Да. Вероника просто ми помогна в края, но много, много допустим сладост, изобщо не е повече, изобщо да. Другото по-специфично нещо е, че ние сме комбинирали с малко протеин, защото протеинът допълнително забавя усвояването на въглехидратите. И да. Хора, които наистина държат на това да не се усвоя бързо в кръвта, да не влизат бързо, особено пълни от няма да споменаваме повестите. Проблеми с инсулина, това нещо спокойно може да консумира. Чудесно. Значи и протеин, и нисък гликемичен индекс на база на липсваща добавена захар. Чудесно. Ами, много благодарим. Тя е по-голямо количество всъщност. Да, тя е по-голямо. Даже тройно. Това е 50 грама, това е 180 грама. Три пъти повече. Така че, да, малко повече, три пъти е плюс. Така че може и вкъщи да се кака. Семейна. Да, а пък това е много лесно в чантата, в офиса, навсякъде изпът също да... За един съвременен номад. Да, за един съвременен номад, който държи качеството на храната. Много благодарим за цялото нещо, успех пожелавам. Елате в лайка да си купите. Добър апетит на всички, благодарим, Кате, и нови срещи. И ние, чао.